Марина Тенева Грозева. На колко години си? 85. 85. От колко години слушаш за това изселване? От много години слушам. От 52-ра, като съм дошла, все за това приказва. Все ще надига. И строежите спряха, и после ги разрешиха. А сега сме 2019-та и какво, от колко години нямате нито дата за изселване? От 65 години. 65 години. Ти какво искаш да се случи от тук нататък? Какво искам да се случи? Както нашите села ги дигна, осигуриха им места, осигуриха им привози, осигуриха им всичко. Без такова намаление, строежи, намаление, цени. Всичко им осигуриха и с това, което ги оцениха горе-долу, се управяха, ни теглеха заем. А пък сега без заем не можеш да се оправиш. Тоест, това, което предлагат като пари от мините... Това, което предлагат като мините, не могат да ти покри това, което ти взима. И трябва да вадиш пари от собствения си джоп ли? От собствения си джоп, отде ги вадиш? Аз се пенсионирах 90-та година. Тогава заплатите бяха ниски, пенсиите бяха малки. По 200 лева пенсии, отде ги вадиш от джоба си, че и се таковаш. И се устройваш. Може ли да се устроиш? Нищо не ти предлагат, нищо не ти осигуряват. Ей, но радни от тук не направяха един дом за стари хора. Ми тъй си тия хора, старите дето се издигаха, си измряха като кучета. Кой, ти знаеш, младите вече си фанали очите да си търсят хляба. Кой търси стари? Старите сами. А ти за себе си какво искаш сега покрай това изселване? В смисъл, ясно е, че няма да се мине без изселване. Няма... Ама като те изселят, какво означава за тебе спокойно да можеш да си тръгнеш от тук? Спокойно да ти оценят това, да можеш да си вземеш, да си покриеш това, където идиш, спокойно да си умреш там. Та има и кой край тебе. Какво да искам друго? Благодаря ти.